Sok ci bana. Как ти успетявай твоето? Твоето това? Толиваво, толиваво. Вече е леба. Ще купим сама. А това какво е това? Но това ще го пиеме ли? Да, ще го ядем. Да? Апсен шок ли е това? Не, не. То това по принцип самия начин, самия метод се нарича ломовки.